Добре. Може ли да се каже, че Славия днес изнесе урок на Левски? Како? Славия днес изнесе урок на Левски. Може ли да се каже нещо? Не, спокойно. Mi smo napravili всичко, себе стане jedan хубав матч. Аз честитам, мои футболисти su davali максимум, всеки една топка беше kao na vojna za nas. Imali su i trpenje, čekali su točan moment, napraviše всичко възможно и аз vremo im svalim šapka do poda. Или аз мора да още един път да повторим ти момчета koji прави. Откад съм аз тук, той е пут на Славия и това трябва да продължи. Показа ли отбора на Славия, че може още да се изкачва нагоре в класирането и да имат по-високи цели? В добра форма е отбора? Не, гледайте сега, ми мора да първо анализираме нещата. Преди малко всички сме казвали да се върнем между 6. Mi treba da imamo jedno spokojstvo, da možemo da rabotimo, da možemo spokojno da rabotimo. Mislim, ako tako produžimo da rabotimo, sa sigurnost možda vrnimo na gore. Ali za сега, dneska i utre, bravo, čestito, treba всички да сме на земля и да знamo realno koje su naše възможности. Господин Достанче, знаете ли ви състава, с който излезе Левски? И ако ме питате, дали сте ми отговор за мене? Мислим да бях малко изненаден, защото виждам, имаше доста смени и нещата, али просто това е Левски. Левски разполага с 20 нещо футболисти, koji su za mene zasluženo prve najkачественije su мачове правили и той дано да са шампиони. Вие сте амбициозен човек, ако Славия продължава да върви по този начин, докъде може да стигне? Гледайте сега, аз казах още един път, трябва да сме често на земля, да направим анализа кои са наша качества. Да, ако тако работимо, със сигурност ще да вървим нагоре. Докъде? Не знам. Президентът Венцислав Стефанов каза, че място в топ 3 не е невъзможно. Гледайте сега, аз съм човек, който е често на земля, след една победа, дайте да се върнем. Нормално днеска можем да славимо, али от утре трябва да сме спокойни и да будем реални. Това ли е най-силният мач на Славия, както вие поехте отбора? А гледайте сега, kad играте срещу Левски, koji je prvi, koji dominira u šampionatu, taj je sa sigurnost najgolema pobeda. Ali преди всичко, аз всеки един мач сме направили така да стане дума. Не им предавай много уроци. Да имат да взимат. Те искат всичко да разберат. Мерси много. Чакам те долу. Да. Извинявайте, що съм прекъсва. Аз мислим да трябва да само продължимо да работимо и да не говоримо. Браво за всичко, али трябва да сме реални.